Здравейте хора, днес ще правим клипче на Майнкрафт. Това тук е моята къща, ако искате да знаете. Ако ви харесва къщата ми, сега ще ви покажа. Тези ще трябва да ако къщата ми ви харесва, тази голямата, това даже също, плюс това, ще покажа тази къща, къде слагам копче, плюс тази и тук има продължение. Както виждате, това зелен, тук има една стаичка. Ако къщата ми ви харесва, дайте палче нагоре. Това ще е последният ни клип. Даже някой от първите ни клипове, защото скоро сме направили на този канал. Някой от първите ни клипове и последен. Ще е това за годината. Няма как да направим равносметка за 2016 година влог, защото ние скоро качваме и нямаме, например. Ще се опитам да направя клипче от Алив. Примерно с 2016 такива години. И ще го кача. Това ще бъде за клипчето. Ако ви е харесала къщата, дайте палче нагоре. Абонирайте се за канала ни, да посещавате клипчетата ни винаги, когато имаме ново клипче. Довиждане!